Какво представлява самата машина? Инвертор чиста синусоида, плюс желязно-фосфатна батерия в едно тяло, батерия 2,56 кВт. Самата машина може да бъде свързана към мрежата, може да работи и off-grid. В задната част са разположени входовете на мрежата. Ето тук. Изхода на инвертора към консуматорите и входа за панелите. Максималното напрежение на отворена верига на соларните панели е 108 волта при 60 ампера. Т.е. доста гъвкаво. Съответно може да работи с 2 панела, с 3 панела, може да работи и в паралел с по-стари панели. Като максимум може да вкарате 1500 вата моментно. Но при инвертор, който работи с ниски мощности, това е напълно достатъчно. В предната част 2 шоко контакта, изхода, на които директно може да свържете вашите консуматори или разклонител съответно за консуматори. 2 USB изхода, които може да ползвате за лаптоп, за телефон, връзка с BMS и връзка с компютър. Размери около 40 на 30, около 20 кг, много мобилен. Съвсем спокойно може да поберете в багажника на лек автомобил, за излети, риболов или каквото решите. Много подходящ за UPS, също резервно захранване, както и за захранване на ниски консуматори, като видеонаблюдение, малки вили, които ползвате събота и неделя, а през останалото време може да си го ползвате за каквото желаете у дома. Сега ще ви включим устройството, да покажем нагледно как работи. За целта един разклонител сме подготвили с един малък консуматор. Включваме устройството. Съответно индикация за ниво на батерията. 50% в момента. Между другото 24 волтова система и батерия инвертор. Ето в момента индикира, че батерията захранва изцяло. В режим на Auto Bypass батерия сме в момента. Ще включим консуматор. Ето. Той 8 волта отворена верига до 60 ампера, 3 кВт изходна мощност, 24 система, 40 вата в момента консуматор. Спираме 10 вата. 10 вата реално е захранването. В момента задоволяваме захранването на самата машина. Това е най-общо казано. Благодаря ви.